А сега за господин Борисов, за вашата тема. Аз разбрах, че той днес главно е говорил с Найо, нашия пиар. И аз също говорих с Найо да опитам какво мисли. И Найо ми каза, да предам на Борисов, да не се притеснява толкова много. Найо ми каза, че министъра на МВР е на ГЕРБ. Найо ми каза, че когато си бил вече премиер, спокойно може да си външен министър, но което Найо каза, че най-много държи, е регулаторите и бъдещото назначение в регулаторите да попаднат наистина независими хора. Така че след тези думи на Найо, аз единственото, което мога да направя, да го продам. На 6 марта ще имаме депутат. Найо ми каза, че той наистина има доверие на Мария Габриел и на Николай Денков и че и Найо препоръча и на мен и на господин Борисов да изчакаме, докато те дадат крайните си становища. Найо също ми каза да не се притеснявам, че когато говорим с медиите, казваме нещата, които ни правят симпатични, защото Найо каза, че това са истинските неща, за които